Имам честа да представя Аксереал пред нашите партньори, бъдещи клиенти и всички земеделци, като един от най-големите кооперативи в Европа. Фирма Аксереал всъщност представлява кооператив от 13 000 фермера, като имаме представителство по целия Дунавски регион. В България Аксереал е на пазар от преди 4 години, като основно от 2 години работиме с продажба и разпространение на семена. Това, което предлагаме на българския пазар, са 6 вида пшеница и маслодаен лен, който е съвсем нов за пазара, има страшно голям интерес. Също така предлагаме няколко вида соя в момента. За следващата година ще предложим и твърда пшеница и сурго на българския пазар. Това, което мога да спомена за нашите сортове, тъй като ние имаме собствена селекционна къща, нашите сортове са изпитани и са селектирани по начин, по който да отговарят на всички педоклиматични условия в България. Всичките ни сортове са устойчиви на болести, усилисти, ниска до средна височина, със съответно потенциал за голям добив. Представяме и 6-те сорта пшеница, като сме изключително благодарни на Добруджански земеделски институт за грижите, които положи и възможността, която ни даде. Представяме сортовете Базилио, Еуклид, Ортолан, Провиданс, Уинър и Конкрит. Базилио и Еуклид са нашите сортове, които са от 2 години на пазара и имат производство тук в България. А другите 4 сорта са съвсем нови селекции от 2019 година, които за първи път миналата година бяха посяти в България и тази година всъщност за първи път виждаме резултатите, които смятаме, че всъщност са отлични. Тях предлагаме като базови семена. Вече има в Добруджа от последните 2 години 2 сорта наложени пшеници. Единият е Басилио, другият е Оклит. Като за миналата година двата сорта се представяха много добре. Еуклид в района на тук на генерал Тошево придаде около 620 кг добив, което за миналата година е много добре. В района на Одърци също даде около 500 кг същия сорт. Другия сорт Басилио, който е много ранен сорт, може да се сравни с сортове на други фирми, ранни, той даде от порядъка на 500 кг тук в Добруджа. Пак в района на Капиново и в района на Одърци. Това са добивите при сушавата 2020. А какъв е очакваният добив от тия сортове за тази година? За тази година очакваме Басилиото да е от порядъка на около 900 кг, Еуклид и той е 850-900 кг се очаква. Може и повече да стигне, не можеш да кажем сега в момента